на сръбската мафия. Случайно, докато го бяха пратили на операция в чужбина, се влюбва в една испанка, Дона Изабела. Също случайно, тя беше разкошна унгарка от сръбски производители. В малката провинция... Малката провинция Долна Мамарци. Долно Уйно, да. Като всеки жител на Долно Уйно, тя притежаваше долен характер. Характер, да. Долен Уйни. И се мечтаеше за другото. Да го няма. Една вечер Дон Педро реши да прави серената на своята любима испанка. Дон Изабела! Но там го чакаха няколко непреодолими прегради. Въоръжен с куцото магаре Остакис, Дон Педро успя да преодолее първата преграда – високия стовор. Естествено, мартонката му беше закачена. За малко да го обесят като Левски, но успя да се избави. Понеже от ЦСК. Понеже от ЦСК. И тайничко симпатизира на Марек Дупница. Но там го чакаше второто препятствие едарият рогат добитък Дончо, който, както всеки му е известно, стоеше в двора на Дон Изабела, защото в Испания биковете се отглеждат като домашни животни. Пинчери, водни рибки и бикове. Така е. Бика нещо не се получи. Не са водни. Да. Има пържени, те не са водни. Маслени. Да, казвате маслена риба, да. Или пържена такава, това е на жаргон. Не ми се за Дон Педро. Дончо се запъти за Дон Педро. Много е да ръбик с адски лъска опашка, облещаваща седмите провинции. Дон Педро, потомствен касапин, извади джобното си ножче и зае отбранителна позиция. Научен от прабава си. Поза 34 от Кама Сутра. И Какво правиш там? с няколко ловки движения бикът беше превърнат в локанка И други деликатеси. и други деликатеси. Естествено, на бързичко от рогата и копитата станат от кал разкошет, който беше продаден веднага. Но синът на Дончо можа да понесе извращението с тяхната фамилия, обяви вендета на Дон Педро и на околните села. Долно и средно уйно. Малко Мамарци, едро Мамарци и тлъстопеене. И долен полни. Това последното много хубаво. И на горна хубавка. Там отне с рогата няколко. Да, добре. И Да, добре. бъдеца си. И се запъти към Дон Педро с недосмислени намерения. Кой си, намоли бе? И няма да е бика. Бикът, синът на Дончо, беше излезнал от току-що от топлорителна кампания и всичко по-едро от кот към строша овца. Което пак става. Чакай, бика и овце ли такова? Което пак става. Пак става. При тази криза това няма ни та инфлация, овцете са разкошни неща.
Не търпят дълга връзка, но все пак. Много ли си сигурен? Абе, така ме разказва човек. И са за пъти към Дон Педро. И... Дон Педро остана без дръжка от нощче, лошо намерение и една партенка. Дон Изабела, вдъхновена от трагичната смърт на Дон Педро, се подпря на хасендата. Успя да изчопли с нокът издрасканото нощче преди това. По-плюси ерална вънала, за да освободи място на следващия и запя тъжна песничка. Тръгнал е Спиро комбайнер от селото за градо, за да стане мисионер стари градското депо. Препасал чифте пищови, препасал ги през газон, а излязат на Мегдано, като кмето на града. Още щом те видя, обикнах твоите коси, твоите красави чонтари. Армандо, Армандо, папа, Армандо, чача, Армандо, папа, синьоре. Армандо, без теб не мога, закле, в села мога, обичам само с теб, Армандо. Испанко черна ти, корона не наричай, на други даваш, на мене не даваш. Камон победо на Санта Мария, Свети Петър си прави ракия. Две различни неща прави. Ходиш по мосто, мосто се клати, елави на лосто. Не велече да ходиш в тревата, жената боска, елави в крилата. Не възмите, да идваш в кревата. Кревато скърт, иди си в тревата. И така завърши трагичната сцена на Дон Педро. Неговият трибой с бика и неговият син. Челил местното презрение и възхищението на черните. На езика на пантомимата как е презрение? Защо се влюбих? Теб маймуно! Защо направих този грях? Хайде де! А чумки няма други чумки. То точно тебе аз избрах. Не съм умрял, ще знаеш. За твоята красавичка крива, ще знаеш. За твоята красавица крива, ще знаеш. Не съм умрял, ще знаеш. За твоята слива ми излива, ще знаеш. Ева ти майката керлива, ще знаеш. Обичам те. Си селско момиче и миришеш на тор. Имаш вежди говежди и гуцуна на пор. Не съм Умрял, ще знаеш. За твоята миризлива, ще знаеш. Ще знаеш.